15. 10. 100. Десен 3 плюс. Ляв 4, 100. Какво значи този отвък? Че би трябвало да прекратяват. Ляв 3 намали, веднага десен 2, внимание. Карай сейфти. Сейфти карай, сигурно. Ник, бавно ако трябва. Ляв 2, двоен плюс. Какво значи тия жълти флагове? Карай сам. Леко карай обаче, леко карай. Мислиш, че са им махали? Мислиш, че са им махали? Да, махат два на две места с жълт флаг. Добре, сега го търся къде е. Его пак маха. Бавно тогава, бавно. Намали скоростта, намали скоростта. Това ли значи? Да. Отмени ли се отсечката? Мислиш ли? Да. Пробвай по телефона да се свържиш. Мислиш, че ме чуда ми, трябва да са лекарства. Да ти напишат. На кой да звънна? На баща ми. Аз няма да мога да го чуя въобще. Да ти напишат. Но тук сигурно няма сигнал. Да. Его и това маха. Какво значи? Значи леко, бавно. До спазване на инструкциите. Това значи. Отмени ли се отсечката?